И здравейте, хора! Здравей! Това е моят пети клип за днес и благодаря. Сега реших, днес качих ето тези важна информация. FIFA 15 Daily Challenge Match, FIFA 15 и FIFA 15. Това тук ми е от преди, което е за Майнкрафт. И така, ето виждам, че тези двете обаче имат. Това не съм го гледал. 15 Challenge, това наистина не съм го гледал. Сега ще видя след кой го е гледал. И всъщност сега ще видя кой го е гледал. Мерси. Че сте с мен също така. Мерси. Че сте с мен и къде да кажа. И че винаги продължавате да искате още и още, което много ме радва. И така ще продължавам и да качвам все повече и повече нови клипове и темпото неща. Казвайте на коя игра искате да снима и ще снима. Вижте, ето този клип, който също е на FIFA, но е на ето го моят приятел. Ето го е видео. Channel BG. Това е моят приятел, който също така ми показва програмата, с която аз в момента снимам. И също така благодаря му много, защото благодарение на него ще направя поредица на Lego Star Wars на FIFA 15, която давно исках, но не намерих програмата. Се радвам, че той ме показва и благодаря много на него. Също така, виждате, че е написал giveaway на Кевин Стротман. Аз също правя giveaway, но чакам само и това, като видях един абонат и много се зарадвах. И общо взето благодаря много на този човек, който се е абонирал, защото аз снимам заради вас. И аз снимам заради вас и не, да, главно заради вас. И също така много ви благодаря. Ето го каналът на моя приятел, така че 3 клипа, My New Deck, Real Steel Wearable и Giveaway на Кевин Стротман. Това са неговите клипове, те само 3 и той има 3 клипа. Аз имам аз имам 7 и сега този ще бъде качен. Веднага ще се опитам да го кача колкото се може по-бързо. И ето, това беше първият клип, както започнах да снимам и изключително много мерси на 15-те. Ето, на 8 април 2015 година. Това беше един много щастлив ден за мен.
И да, много благодаря на хората, които са изгледали това видео. Наистина много, много, много. И благодаря, че са го изгледали. Радвам се, че това, което правя аз, ви радва. И сте щастливи за това, което аз правя. Пак повтарям, аз го правя за вас. И това, като видях, има две показвания. Едното от мен, едното не. Тук си имаш три. Ще се най. И това ще е от мен. Ще се опитам да качвам толкова клипове на мен, макар че е малко трудно. Но нищо. Благодаря, че сте с мен. Благодаря, че ме подкрепяте, за което наистина много ви благодаря. И ще се видим следващия път. Чао!